Еджиев, най-известният брокер в България. Днес взехте участие в една от темите, които се обсъждат на Broker Pro. Каква беше тя? Ексклузивен договор с купувач. Говорихме с брокерите как да подписват ексклузиви и да вярват в тази услуга, защото много малко хора го правят и много малко хора превъзпитават пазара за това, че трябва да има ексклузивност не само при продавачите, ами и при купувачите. Какво е вашето основно послание именно към тези хора? Да надграждат всеки ден. Един брокер, ако не се учи всеки ден, примерно, от чист интерес да влезат да гледат подкасти, има толкова подкасти на тема имоти, има книги, има чуждестранни книги. Брокера трябва да точи брадвата всеки ден, за да може да отреже дървото с един удар. Като специалист в областта на недвижимите имоти, какво бихте посъветвали хората, които тепърва пристъпват към професията на брокер? Да си намерят качествен ментор, организация, която ще им обърне внимание, а не просто да влезат в JobsBG на първата обява за брокери и да кандидатстват. Има достатъчно информация в социалните мрежи, достатъчно големи агенции, които предлагат качествено обучение. Добрият брокер трябва да попадне в правилна среда. Кои 3 качества бихте се определили като ваши най-силни страни? Харизматичен съм, уверен съм и съм много дисциплиниран. Всеки божи ден живея с график под минута, тренирам под минута, ям под минута, спя и лягам под минута и ставам под минута, уча нови знания и умения под минута, всичко ми е под минута. Ако човек иска да се развива, трябва да има график и трябва този график да е пълен с градивни неща. Това ли е ключът към успеха за вас? Така се става милионер. Аз съм вашият любим брокер Антон Дончев. Това е тайната на вашия успех. Тайната на моя успех е всеки ден да показвам себе си в социалните мрежи и да бъда такъв какъвто съм в живота, такъв в социалните мрежи. Кои са 3 неща, без които брокера не може? Телефон, Инстаграм, автомобил. Какво би посъветвал начинаещите брокери, за да се развият по-бързо в професията и да успеят и да постигат дълготрайни успехи? Според мен е да ни чакат, да хващат телефона и да почват да създават съдържание всеки ден. Без да чакат да стават професионалисти, специална техника и нещо. Просто съдържание, както казаха и вътре колегите по-рано на панела за социалните мрежи. Просто създавайте съдържание всеки ден, да ви запомнят хората и да ви познават. Кои са 3 неща, без които брокера не може? Постоянство, проактивност и голям обем от свършени дейности. Говориме прозвъняване. Без обем от нещата няма как да се случи. Колкото повече обем, толкова по-вероятно е нещата да се случат. Това е формулата за успех. Изключително много постоянство, последователност и активност. В кой панел взехте участие? В този, който реално се говори за развитие на социален бранд, на мрежи и така нататък. Какво бихте посъветвали младите брокери, които сега започват своята кариера? Освен да са продуктивни и активни, да не се отказват никога, да не спират да дълбаят и да правят най-доброто от себе си. Смятате ли, че конференции като Broker Pro са положителни за бизнеса? Със сигурност правиш си една реална представа на това къде си в бранша, какво ти е нивото, какво имаш да гониш и какво имаш да постигаш допълнително. Много благодаря. Смятате ли, че събития като Broker Pro са полезни за гилдията? Това, което каза Нейчо, супер много резонира с мен и се радвам, че ще имаме 2 пъти в годината такива събития. Какво бихте казали на хората, които искат да бъдат брокери? Да имат отношение към клиента, да бъдат лоялни и да бъдат постоянни. Каква е тайната на вашия успех? Тези 3 неща, които изредих. Колко е важна рекламата за един брокер? Ами тя е от съществено значение. И така съм ви срещал в социалните мрежи. Това, което правите, е много голяма полза за гилдията, за брокерството и като цяло за разрастването в бизнеса. Казвам се Ива Николова от Lions Group, клубът в недвижимите имоти. Какво бихте казали на хората, които тепърва се развиват в този бизнес и искат да успеят? Че бизнесът предлага много възможности, стига да бъдат позитивни, да вярват в себе си и да бъдат неуморни и постоянни във всяко едно отношение. Смятате ли, че събития като Broker Pro са полезни за бранша? Абсолютно, винаги има какво да научиш, да надградиш себе си и да запознаеш с нови хора, които да ти помогнат и занапред да развиеш своите контакти. Кои са 3 неща, без които брокера не може? Любимия ми въпрос 4 са: телефон, зарядно, много кафе и добър психолог. Аз бях модератор на панела как да станем топ брокер чрез социалните мрежи. Нашият панел имаше ясно послание, ние го казахме по време на панела и това е, че 100% от възможностите за изграждане на личен бранд като брокер на недвижими имоти през 2024 година се крие в това да подобряваме уменията си да създаваме съдържание в най-важните социални мрежи. Защото все пак има много социални мрежи и трябва да знаем точно къде и как да се позиционираме. Инстаграм или ТикТок? Зависи от типа съдържание. Дали работим с колажи, дали работим с снимков материал, дали работим с вертикални видеа. Между Инстаграм и ТикТок е ТикТок. Ако говорим за снимки, до сега винаги е бил Инстаграм, но има нов фичър в ТикТок, който в момента позволява да
да се качват снимки и поредица от снимки, който в момента алгоритъма адмирира много и е добре част от хората, които работят с снимков материал в Instagram, да започнат да тестват и в TikTok. Коя социална мрежа според вас стига до по-сериозни купувачи? Поради изместването на предлагането от Facebook към TikTok, в момента в Facebook се освободи голяма част от предлагането, което автоматично дава много голямо разпространение на качественото съдържание. Тоест, ако в момента си говорим за вертикални видеа, така наречените Reels в Facebook, може би възможността да достигне на такова видео до много хора се връща назад през 2017 година, когато това беше възможно да постигне десетки хиляди гледания. И все пак, какво бихте казали на брокерите, които смятат, че нямат нужда от реклама? Бих казал, че единствената причина да казваш, че нямаш нужда от реклама е да имаш някакъв нещо, което не искаш да споделиш на другите хора. Това е единствената причина, поради която не трябва да си в социалните мрежи. Нещо, което те кара да не си публична личност, нещо, което те кара да се криеш. Ако искаш да си брокер, означава, че трябва да имаш много контакти. За да имаш много контакти, трябва да си в социалните мрежи. Много ви благодаря за това интервю. Казвам се Гергана Цанкова и съм търговски директор на Оксимо. Кое е нещото, което бихте променили в вашия бранш? Със сигурност това да се спазват единни процедури и правила, както и законите, по които агенциите за недвижими имоти са задължени лица. Какви насоки бихте дали на хората, които тепърва прохождат в професията на брокер? Сигурност да дадат най-доброто от себе си, чисто личностно, да не се отказват никога и да не търсят мотивацията, да търсят дисциплината и постоянството. А каква е тайната на вашия успех? Многото дисциплина, като бивш професионален спортист, за мен беше водещо това и в работата. Неуморен труд, хиляди часове в работа. За мен това е ключа. Дисциплината и труда. Трябва ли да има повече събития като Брокер Про? Задължително поздравявам организаторите, всички участници. Това са събития, които носят само ползи за целия бранш. Надявам се да има все повече такива събития. Аз съм Преслава Сереброва и работя в Home2 недвижими имоти. Кои според вас са трите неща, без които един брокер не може? Автомобил, много наброй ключове за имоти, силна мотивация от рано сутринта, просто да знае защо тази сутрин става, какво трябва да свърши, план за деня, общо взето. Смятате ли, че трябва да има повече събития като Брокер Про и полезно ли е това за брокерите? Абсолютно да. Много е полезно за брокерите. Много е хубаво брокерите да се сближават, да се познават, да обменят опит. Просто това събитие е невероятно и съм сигурна. Имам огромна надежда по-скоро, че ще стане тенденция, ще стане традиция и все повече ще се събират брокерите да обменят опит, защото това е най-важното в бранша. Каква е вашата формула за успех? Постоянството. Една дума. Просто постоянство. Смятате ли, че събития като Брокер Про са полезни за бранша? Не просто полезни, а те дори са задължителни. И факта, че се организира събитие, което да обедини толкова много качествени хора в бранша и да им позволи да обменят стойност, така че да подобряваме нашата услуга, е нещо, което е супер и най-вече за дружието в целия процес е нещо, което е достойно за уважение, за което е респект на всички организатори. Каква е тайната на вашия успех? Тайната не е просто на моя успех, на всеки човек, който успява, е да учи и да работи много здраво и да създава взаимоотношения. Тъй като ако се огледаме в събитието, то е комбинация от инвестиране в взаимоотношения. Така че първо инвестираме в взаимоотношения, в знания, в дисциплина, светличната нататък, нещата са лесни. Какъв съвет би им дал ти? Да бъдат успешни брокери? Първо, дали могат да бъдат успешни, могат и фактът показва толкова хора, които вече са успешни, имат добър стандарт на живот, се радват на това, че са брокери. Със сигурност означава, че е възможно. Как да го направят? Най-вече да намерят система, която да може да им покаже правилните стъпки. Тъй като един човек тръгва в някаква ниша и няма система, в която да върви, е много по-дълъг пътя, по който ще стигне или няма да стигне изобщо, докато ако намери някой, който после да му покаже кои са правилните неща. Каква е тайната на вашия успех? Правилните неща. Много ви благодаря. Аз се казвам Тодор Пастърмаджиев от Lions Group недвижими имоти. Кой панел взехте участие? Взех участие в социалните мрежи. Малко по-късно ще имам панел за брокери-инвеститори, къде там е по-голямата сила. Какво ще кажеш на хората, които те първа започват да се развиват в този бизнес? Ще им кажа да са упорити, да ходят по такива мероприятия, да следят по-кадърните, по-изявените хора, имат кой какво да се научи, да следят тебе, има какво да научат. Аз съм научил много от Мария. Тя, ако трябва да съм честен, и тук ще го кажа, тя ма бутна така много напред, тя ма изкарана пред широката аудитория, за което много я обичам. Така че да слушат авторитетите и да се учат. Тоест да разбираме, че трябва да има повече събития като Брокер Про. Тук са авторитетите в цяла България, така че при всички положения всеки може да научи много. Казвам се Димитър Христов и съм от Явлена. Вие в кой панел взехте участие днес? Брокери, които изкарват 100
К+ на година. Смятате ли, че конференции като Брокер Про са полезни? Убеден съм в това нещо и се радвам, че съм част от нея. Кои са трите неща, без които брокера не може? Без телефона си, без знанията и уменията. Каква е формулата за успех? Да не се отказваш, да изгаряш за това, което правиш. Какво би казал на хора, които си мислят, че искат да бъдат брокери, но все още не предприемат тази стъпка? Да ми се обадят, ще ги направя най-добрите. Казвам се Петко Иванов и съм брокер във Варна. Това е тайната на вашия успех. Постоянството, мотивацията и къса за да оправим проблеми на хората. А какво бихте казали на хората, които си мислят, че все още работата без брокер е по-добре, отколкото с брокер? Явно не са купували имот. Можеш да си купиш имоти като брокер и пак да се оплеска всичко, така че съветвам хората да направят първо избор с човек, партньор, а не брокер, да търсят човека в човека и тогава ще имат успех. Това е формулата за успешен бизнес с недвижимите имоти. Усмивката. Ако нямаме усмивката, няма да сме успешни и хората няма ни харесват. А кои са трите неща, без които брокера не може? Без кафето, без енергийната напитка и без колата. Харесва ли ви събитието Брокер Про? Със сигурност иновативна идея, която надявам се, че ще отключи пътя за много такива семинари, защото според мен няма нищо по-добро от това опита да бъде споделен. Така се дава по-добро ниво качество на услугата и абсолютно всеки може да почерпи от другия опит, защото да черпиш от собствения се случва много бавно. Какво би казал на хората, които искат да се развиват в този бизнес? Че никога няма да дойде правилния момент. Диаманта става под напрежение и просто трябва да са сигурни, че това е нещо, с което искат да се занимават, защото ако имаш достатъчно силен отговор на въпроса защо, ще намериш как. Кои са трите неща, без които брокера не може? Социални мрежи, но със сигурност лична сфера, постоянство и изградени правилни навици на работа. Казвам се Георги Павлов, аз съм изпълнителен директор на Rialto Group. Вашето участие в форума днес е свързан с една от темите, които ще се дискутират. Каква е тя? Това е работа с ексклузивен договор с продавач. Какво е вашето послание към колегите именно по тази тема? Моето послание е, че конкуренцията между колегите е до подписването на ексклузива. След това започва съвместната работа, целият бранш в града да продаде съответната оферта. Към колегите, които все още вярват, че нямат нужда от реклама? В днешно време рекламата е много лесна, достъпна, стига до милиони хора, така че да не се възползват от тези технологични промени е огромна грешка. Това е все едно да не ползват автомобил. Вие сте брокер. От кога практикувате тази професия? Вече 3 години почти. На кой пазар се реализирате? Аз наблягам на социалните мрежи и работя само единствено в TikTok. Колко последователи имате в TikTok? В TikTok са около 35 000, във Facebook имам около 18 000 и една Facebook страница с 15 000. Коя е тайната на вашия успех? Тайната на моя успех е това, че снимам имоти за милиони и хората им е интересно да видят как изглеждат апартаменти за по 2 милиона. Коя е последната сделка, която реализирахте? Последната сделка, която реализирах, беше изключително малка сделка, тъй като е на един мой познат. Хубавото е, че се реализира само единствено от TikTok, но беше за една къщичка за 80 000. А коя част от вашата работа ви носи най-голяма удовлетвореност? Ами аз участвам в, може би, най-важното решение на хората. Това е да купят имот, което е на някои хора даже един път в живота се случва и аз да съм част от това е страхотно. Какво ще кажете на хората, които все още мислят, че нямат нужда от брокер, за да се здобият с дом или с имот за инвестиция? Избягвам да работя с купувачи, аз работя главно с продавачи. Мога да отговоря на същия въпрос, само че за продавачи. Поред мен е по-добре да се работи с брокер, просто защото вижте колко колеги сме днеска на това събитие. Ние сме над 1000 човека. Всеки един човек от тези 1000 човека има негови клиенти. И аз ако отида сега на половината, даже да разкажа за апартамент, който продавам, доста по-лесно ще се реализира сделката. Пред вас, кои са вашите силни страни и как печелите вашите клиенти? Моите клиенти ги печеля единствено от TikTok. 95% от всичките оферти, които предлагам, са от TikTok. Видеята ми са гледани средно по 400 до 800 хиляди гледания и така и продавам апартаменти. Ежедневно ли публикувате? Напоследък не. Гледам да публикувам поне 3 пъти в седмицата. Десно, благодаря ви много за това интервю. Успех! Аз съм Нейчо Нейчев. Сред колегите съм по-известен като различния брокер. Различния в добрия смисъл, нали? Искам да съм личен, обаче дали успявам, не знам. Кой панел взимаш участие? В панела с ексклузивния договор с купувач, плюс панела за мотивацията. Смяташ ли, че трябва да има повече събития като Брокер Про и какво носи това на бизнеса? Това е едно уникално събитие. На първо място, за мен то е изключително имиджово, защото ти се валидираш сред всички останали колеги на първо място. На второ място, ти създаваш контакти с много живи хора. В социалната мрежа аз ти лайквам снимките, защото харесвам жени с червено червило или примерно с интересно деколте. Обаче всъщност, като сме наживо, може да се разменим контакт и да видим кой как мисли. Така че
най-полезното тук в тази зала е, че аз имам възможност да се косна до истински хора, с които утре да правят сделки. Така че да, трябва да има такива събития, защото това е най-ценното за брокерите. В същото време, второто нещо, което е полезно е, че ние може да почерпим един друг с опит и да си покачим уменията и да променим начина, по който хората не виждат. Можем ли да дадем съвет на хората, които все още се чудят дали професията брокер е за тях и какво им е необходимо? По-скоро да сложат на масата въпросите каква е причината да се чудиш. Защото ти се чудиш заради нещо, очевидно има причина. Анализирай причината и ако тя е съществена, ще намериш отговора там. Започва или не започваш. Ако се колебаеш, не дей започва и в процеса да търсиш отговора, защото е много възможно да бъдеш разочарован, а успоредно с твоето разочарование да нанесеш много щети на имиджа на бранша. И последен въпрос. Каква е тайната на успеха на Нейчо? Постоянството. Нищо друго. Нейчо не е чаровен, Нейчо не е готин, Нейчо говори на меко, Нейчо идва от Сливен, обаче Нейчо е постоянен. Нейчо всеки ден прави едно и също нещо, анализира това, което прави и се опитва да го прави по-добре. Благодаря ти много. Аз благодаря. Аз съм Момчил Кръстев от Прима Плюс недвижими имоти и съм в бизнеса от повече от 10 години. В кой панел взехте участие днес? Предстои ми да взема участие в най-интересният панел, който е мотивация, целеполагане, дисциплина и още няколко други интересни теми, които биха засегнали всеки брокер, рано или късно. Събитието Брокер Про ще вдигне ли нивото на бранша и полезно ли е то? Аз съм много очарован от организацията, от хората, които виждам. Много познати лица, има и доста много непознати, много ентусиазъм и силно вярвам, че определено ще вдигне нивото и много млади брокери ще си вземат практични примери за тяхната кариера и за тяхното развитие на едно последващо по-високо ниво в професията. Какъв съвет бихте дали на хората, които се чудят дали да бъдат брокери, дали да упражняват тази професия? Ако са хора, които обичат се като кажат, че ще направят нещо, наистина да го направят, то това е професия за тях. Разбира се, любовта към хората и имотите помага, но това е бизнес, това е професия за хора, които обичат да вършат нещата и да не ги остават недовършени. Това е тайната на вашия успех. Колкото изтъркам да звучи постоянство или казано по-така инат, професионален инат. Много благодаря. Аз благодаря. Гергана Рабова съм аз от Лайнс Груп с недвижими имоти. Тесно, харесва ли ви събитието Брокер Про и смятате ли, че трябва да има повече такива събития за брокери? Мисля, че това е изключително полезно за всеки един брокер и мисля, че колкото повече такива събития правим, толкова повече хората ще знаят как се работи правилно. А какво бихте казали на хората, които работят без брокер и смятат, че нямат нужда от такъв? Всеки трябва да учи нон-стоп за тая работа. Това показва, че наистина искаш да си най-успешния брокер. Каква е тайната на твоя успех? Моя успех е това, че съм изключително честна към хората. Просто показвам, че аз наистина работя за тях. Кои са трите неща, без които един брокер не може? Телефон, лаптоп и добър външен вид. Казвам се Станислав Иванов и съм партньор в Прима Плюс. Какво смятате за събитието Брокер Про? Много е хубаво, че събираме толкова професионалисти на едно място и да, мисля, че като за първ път добре се получава. За сега и ще трябва да събираме повече. А вие в кой панел взехте участие? Преди малко свършихме ексклюзивни договори с купувачи. А можем ли да дадем съвет на хората, които все още се чудят дали искат да бъдат брокери и какво им е необходимо, за да бъдат успешни такива? По принцип, много хора искат да бъдат брокери. Добре е да търсят своята среда, да пробват, да опитват, особено ако са по-млади. Е много добре да опитват, да намерят там, където се чувстват най-добре, да останат там. Това е тайната на вашия успех. Ами при мен стана супер случайно. Тайната е, че на подходящото време, след 3 години и половина в една по-малка агенция, смених мястото. Смених средата, това за което говоря. И реално там вече усетих, че е моето. Здравейте, аз се казвам Стоян от Явлена Фронт Офис. Кое е нещото, което бихте променили в бранша? Поставяме по-ясни правила и начин на работа в професията. Знаеме за доста некоректни практики и това също много повава нашата професия в очите на хората, в очите на клиентите ни. И поради тази причина понякога не толкова добре се говори за брокерите в България, не в София, в България като цяло. Все още има хора, които вярват, че нямат нужда от услугите на брокер. Какво бихте им казали? Вижте, некоректните практики не са само от към брокерите, а и от към самите хора. Брокера не само проверява, той защитава интересите на самия си клиент. Това печели най-вече брокера и клиента като услуга. Аз ако трябва да използвам брокер, ще го използвам за да бъде моя гръб в тази сделка, човека, който ще ме предпази от всякакви други подводни камъни, които биха могли да излязат. Те ще излязат и излизат. И брокер е човек, който трябва да ги намери. Коя е тайната на вашия успех? Постоянството, дисциплината, целите, които човек трябва да си постави, защото без цели просто за мен е чисто абсолютно безмислено. Това мащабно събитие, Брокер Про,
Смяташ ли, че е полезно за хората в бранша? Изключително полезно. Аз имам щастието да работя в този бизнес вече 6-та година, 5 от които като брокер. Сега 1 година в бизнеса, с който се занимавам. Той е тясно насочен към брокери, агенции за недвижими имоти. Така че да, смятам, че това е полезно и трябва да има все повече такива събития, на които да обменяме опит и да се заразяваме с ентусиазъм един от друг. Сподели на нашите зрители, на прохождащите брокери, съвети и насоки, които ти би им дала за успешен професионален път. Със сигурност много постоянство, много желание за успех. Трябва много да бутате напред, да имате хъса, желанието, мотивацията и да вярвате, че вие сте най-доброто нещо, което може да се случи на вашите клиенти, но това става с много опит и с много знания. Разкажи ни малко повече за твоя личен опит. Аз съм работила 4 години като брокер, 4 години и половина в Ермак, страхотна школа имам. Работила съм с доста клиенти, купувачи, продавачи и съм изградила своя бизнес от социалните мрежи и към днешна дата помагам на брокери и на агенции за недвижими имоти да правят също, да развиват своята лична сфера на влияние и да я разширяват, респективно, чрез присъствието си в платформите. Какво послание би отправила към твоите колеги, които все още не вярват, че имат нужда от реклама? Аз много обичам да казвам, че хората казваме, това е бъдещето, не, уважаеми колеги, това е настоящето, ние живеем в това време. Таргета, който ще купува след 10 години, в момента са на по 15-17 години, така че ако все още не сте, да започнат да се позиционират в социалните мрежи и да развиват свой личен бранд. Кои бяха твоите качества, които определяш като най-силни страни? Комуникацията с хората, това да ги накараш да те почувстват близък, за да ти имат доверие, защото, както знаем в този бизнес, ако ти нямат доверие, доста по-трудно се работи с клиентите, така че може би като основно качество бих заложила близкото отношение с хората, да си човек на първо място, защото преди да сме брокери или каквото и да било друго, ние сме хора и всъщност това се оценява от клиентите. Сподели ни през какви предизвикателства си минала, за да стигнеш до тук? През много трудности. Имала съм периоди, в които съм нямала сделка, това нещо те демотивира, чужиш се за мен ли, не е ли за мен, но в крайна сметка едно от основните неща, които трябва да присъства е вярата и мотивацията, че ти можеш. И всъщност, каквито и трудности да съм преминала, винаги на финала съм си казала, аз мога и ще го избутам това и то така се получава. Каква прогноза би дала за в бъдеще в социалните мрежи позиционирането на бранша тази насока? Много силна година предричам аз. 1, заради тези събития, 2, заради това, че все повече хора разбират нуждата и необходимостта от това да присъстват. Смятам, че ще се отличат хората, които имат индивидуалност и индивидуален подход към своята аудитория в социалните мрежи и това ще бъде силно изразено през тази година. И за финал, какво би пожелала на нашите зрители? Да бъдат по-спокойни, да вярват в себе си и да се усмихват повече, защото чрез усмивка може да усмихнете деня на някой, без да знаете, че сте го направили. Здравейте, казвам се Искра Бонева, брокер и управител в агенция Bon Property. Кое нещо бихте променили във вашия бранш? Със сигурност нашето реноме като брокери, наистина мисля, че напоследък това започва вече да се случва и е факт. Все повече да има доверие в брокерската професия. А коя е тайната на вашия успех? Може би това, че съм преминала лично през доста сделки в личен план и знам какво е да си от другата страна. От колко време сте в бранша на недвижимите имоти? Официално като брокер от 5, вече може би 6 години, но в личен план от доста повече. Какво бихте казали на хората, които смятат, че нямат нужда от брокер при реализиране на сделка? Аз бих казал, че това наистина абсолютно не е задължително, но просто трябва да помислят за това доколко могат да се справят сами и да знаят всъщност какво брокерът им ще направи за тях. И тогава да преценят дали имат нужда или нямат нужда от брокера. Просто трябва да направят информиран избор. А за целта трябва, може би, да се срещнат първо с брокер, за да разберат какво ще им предложи той. Какви според вас са най-ценните качества на един брокер? Да може да усеща клиентите си, да познава, разбира се, пазара и също така да има много умения в различни сфери, не само чисто търговски, а и по отношение на финансова култура, юридически познания, поне на базово ниво. Разбира се, ние ползваме юристи за основната част от дейността си, но на базово ниво е хубаво да можем да консултираме клиентите още така на първо четене. Казахте, че вие сте собственик на агенция за недвижими имоти. Как обучавате своите служители? Ами това наистина е една много така трудна област, особено за малките агенции, каквито сме ние. Аз реално в момента имам един служител, така че се обучаваме основно в движение, правим си оперативки, говорим си за различни казуси. Това е което мога да направя като с този капацитет на малка агенция. Именно това е причината, поради която все повече с колеги се обединяваме, с колеги от по-малки агенции и си помагаме в това отношение.
за да могат брокерите ни да усещат, че има среда, има и други като тях и можем да ги обучаваме заедно. А смятате ли, че събитие като Брокер Про е полезно? Абсолютно смятам, че всякакви такива събития са много полезни за нас, защото наистина ние имаме нужда от общуване помежду си. Работата ни като брокери е наистина много странна от тази гледна точка, че работим заедно, но се виждаме само по сделки. В другото време нямаме пряк контакт, всеки е в много задачи, така че такива събития определено са много полезни за нас. Да се виждаме и да си общуваме помежду си. Антон Гинев съм от Прима Плюс недвижими имоти. Какво бихте казали на хората, които все още се чудят дали искат да бъдат брокери? Със сигурност за мен е една много готина професия, но наистина трябва да го желаеш. Начинът, по който аз влезнах в бизнеса, е да помагам на хората с кауза да сбъдват мечтите си, да продават или да купуват имот. Смятате ли, че събития като Брокер Про трябва да се провеждат редовно и полезни ли са те за бранша? Още в началото, след само 2 панела, мога да кажа, че за мен лично е супер като конференция и със сигурност е хубаво да я правим поне 2 пъти в годината. Какво ще кажете на хората, които смятат, че работата без брокер е по-лесна, отколкото тази с такъв? Ще им кажа да не се заблуждават и да ми звъннат. Каква е тайната на твоя успех? Последен въпрос. Със сигурност личното отношение, лоялността към самите клиенти и най-вече персоналния подход и отдадеността наистина да направим най-добрата сделка за клиентите от сърце, а не просто да направим една сделка. Много ти благодаря. Казвам се Християн Стойчев. Брокер съм от година и нещо във Варна, отдел продажби в имотен център Варна. Смятате ли, че трябва да има повече събития като брокер? Разбира се, да. Много стойност имаше до момента в панелите, които бяха. И смятам, че когато се обединяваме и се събираме на повече такива събития, ще дигнем нивото на услугата. Какво бихте казали на хората, които смятат, че е по-лесна работата без брокер? Ще им пожелая успех. Добре, кои са 3 неща, без които брокера не може? Социалните мрежи, воля и постоянство. Последен въпрос. Каква е тайната до този момент на твоя успех? Социалните мрежи. Харесва ли ви конференцията Брокер Про и смятате ли, че трябва да има повече такива събирания? Със сигурност не само ни харесва, всъщност нашата компания е един от основните организатори. И смятаме, че това е пътя и дори само едно нещо да научат хората, които участват в тази конференция, то и ако го приложат, то би било страхотно. Десно, а кои са според вас 3 неща, без които брокерът не може? Какво да кажа? Не може без купувачи, не може без продавачи и не може без мотивирани клиенти. А какво ще кажете на хората, които смятат, че работата без брокер е по-лесна? Какво да им кажа? Аз смятам, че тия хора всъщност вече останаха доста малко. Така българина частност се научи наистина да търси тая услуга и да търси стойност в нея. Нещо, което всички ние тук се опитваме да направим и което всъщност е основополагащото. Така че, моля ви, не го правете сами, не си чупете главата. И последен въпрос. Каква е тайната на вашия успех? Тайната е всъщност много проста. Да бъдем искрени, да вярваме в това, което правим и да задаваме истинска стойност и в края на деня да се чувстваме удовлетворени от това, което сме направили. Много ви благодаря. Аз също, Мария. Казвам се Пламена Киселова от агенция Имотека Пловдив. Смятате ли, че събитие като днешното на Брокер Про е полезно за вас и вашите колеги? Да, смятам, разбира се, защото се срещаме с много колеги от бранша, успяваме да обменим опит, информация, да видим пазара, как върви, как се развива и винаги е полезно, когато обсъждаме теми и се срещаме с колеги. А каква е тайната на вашия успех? Все още не мога да кажа, не съм от дълго време в професията, но смятам, че тайната за успех във всяка една професия е дисциплината, отдадеността и това да правиш нещата от сърце и с желание. Какво бихте казали на хората, които вярват, че нямат нужда от брокер? Бих казала, че това е услуга като всяка друга, от която имаме нужда, за да сме спокойни, за да можем да постигнем това, което искаме по най-добрия начин и се надявам България скоро това да стане задължителна услуга, защото тя наистина е важна и е много повече от това, което знаят хората за нея. Казвам се Ралица Ценова от Home to You и днес ще съм модератор на панела за ексклюзивна работа с инвеститори. Какво е вашето послание към всички колеги в бранша? Да не се отказват. Когато решат нещо, да го преследват безотказно и без значение от обстоятелствата, по-скоро да предизвикват обстоятелствата, а не да бъдат тяхна жертва. Какво бихте посъветвали колегите, които все още смятат и вярват, че нямат нужда от реклама? Ние сме компанията, която има най-голям бюджет за реклама в бранша и единствената компания, която към момента рекламира по телевизията. Мисля, че няма нужда да съветвам. Самия факт, че ние го правим това нещо и това ни помогна да се превърнем в една от компаниите лидер на пазара е достатъчно показателно. А какви насоки бихте дали на брокерите, които тепърва пристъпват към професията? Да слушат мениджърите си. Първо да подберат да е компания, която може да им даде
достатъчно знания, платформа, на която да се развиват, ноу-хау, да ги подкрепя. Личният им ментор е много важен също и оттам нататък само да слушат и изпълняват наставления. Какво бихте променили в бранша на недвижимите имоти? В момента виждам, че доста така се събужда от гледна точка на страшно много инициативи, които предприемат всички колеги. Включително това, което се случва днес е нещо изключително ново и нещо, което не се е случвало до момента. Да се даде един добър пример в нашия бранш от хора, които са наистина успешни. Смятате ли, че събитието като днешното Брокер Про е полезно за всички професионалисти, както за тях, така и за прохождащи брокери? Разбира се, всяка една такава инициатива е чудесна за всички нас, участниците на пазара. А какви насоки бихте дали на хората, които тепърва започват да се развиват в тази сфера? Бих им препоръчала да не се отказват, да дадат всичко от себе си, за да бъдат добри в това, което правят, да бъдат постоянни и да бъдат честни със своите клиенти. Като собственик на агенция за недвижими имоти и успешен брокер, каква е вашата тайна за успеха? Моята тайна за успех е да влизам в обувките на своите клиенти, да бъда полезна за тях, да дам всичко от себе си, те да получат това, от което наистина имат нужда, а да се отнасям с тях така, както бих искала да се отнасят с мен, за да имаме наистина доволни клиенти и дългосрочни контакти. А коя част от вашата работа ви носи най-голяма удовлетвореност? Първо място ми е срещата с хората. Аз съм общителен човек, обичам да се срещам с нови хора, обичам да помагам на хората. Смятам, че нашата работа е благородна. Ние успяваме да намерим на толкова много хора домове и смятам, че нашата работа е добра и благородна и това, което правим, наистина е хубаво. Благодарим ви и успех! И аз благодаря. Казвам се Николай Арсенов от агенция Явлена. Занимавам се с недвижими имоти вече от около 7 години. Коя част от работата ви носи най-голяма удовлетвореност? Ами, любимата ми част е в някой заплетен казус да намериш, примерно, изход от ситуация, в която няма път обикновено. Смисъл да е нещо, което наистина да изисква някакви професионални качества и знания и да помогнеш на клиента. А каква е вашата тайна за успех? Ами, здрава работа. Наистина, както каза и Димитър Генов, хиперактивност. Трябва наистина да следиш пазара постоянно, да трупаш знания, да обогатяваш услугата си. Наистина здрава работа. Какви насоки бихте дали към младите, прохождащи професията брокер? Точно онзи момент, в който човека на прага да се откаже или да не се откаже, да дадат още малко от себе си и да продължат, защото ако успеят да завъртат колелото, нещата винаги се отплащат и нататък работа става много приятно.